Защо слънцето не се жени? Някога слънцето намислило да се жени и поканило всички животни на сватба. Поканило и таралежа. Узнал от по-рано за слънчовата сватба, таралежът ядосан се скрил в една дупка. Слънцето отишло да го кани. Таралежът не искал да иде, но най-после се съгласил. Как да не иде при царя на всичко живо? Вървял той с другите животни и все се мръщел. Стигнали до слънчевите палати. Посрещнали ги на голяма трапеза и почнали да се веселят. Веселбата станала голяма, да не се чувало кой какво говори. Ревнал по едно време лъвът, да се потресла трапезата и всички се сгушили по местата си. Само таралежът се показал най-храбър. Той си останал на трапезата и си гризял един камък, който взел със себе си на тръгване. По едно време влязло слънцето с годеницата си. Те двамата канели всеки гост да си похапне повечко. Приближило се слънцето до таралежа и видяло, че гризе един камък. Какво си загризал, бе, таралежко? Не ти ли харесват моите гозби? По-ми харесва да си гриза камък. Аз от сега се уча да си погризвам камъни, докато има само едно слънце. Пък като се народят много слънца и изгорят всичко, какво ще ядем, ако не само камъни? Слънцето се замислило. То влязло в стаята си и дълго стояло там. Гостите се чудели защо не излиза. Таралежът през една дупчица видял колко загрижено е слънцето. По едно време слънцето излязло с потъмняло от мъка лице и казало, че няма да се жени. Всички животни наскачали тогава да убият таралежа, но той бързо се скрил в дупката си и излязал едва когато всички се разотишли. До това време таралежът нямал игли по кожата си, но тогава му порасли. Слънцето му дало игли да се пази от другите животни. И той сега не им се бои, свива се на кълбо и ако можеш, хващай го. Затова досега имаме само едно слънце.